Значи аз се смеям, ама не се засмех и аз. Айде още малко. Айде още 100 метра. 50. Втори клип, отново сме в гората и изглежда тук ще трябва да докараме след малко учителката по английски. Саши обаче сигурно вече е викнала поп, избрала приятели и се готви и се обади на музиката. Монтаната. Отутре ще дупчи билет, ще стане контрольор в градския автобус, тъй като ще бъде уволнен от работа. Той изкара деня в гората. За малко ли мръдна? Изкарах две радници. Тайзен мите. Отново ще снимаме клипче. Срам, не срам, ще има още едно. Учителката по английски. Аз знам само как е добър ден, добър вечер, он-оф. О-ен и о-еф-еф. На вибратора не знаеш какво пише. Друго не знам. Слънцето залезе, след малко ще изгрее луната. Добре, че ви дадохме преднина. Тук се газорчихте 1 час и вие. Само, че Монтаната нямаше право да спира, че не може да запали. Тук нагоре навиваше колко мога. Значи видях го, че са катери по едно дърво, че му беше насреща и от другата страна на дървото слезна. Има стимул за това. Нямах право на пропуск. А го беше кюфнал директно с начала. Кой му лепи пластмас? Кой му лепи пластмас? Защо? В магазините има залепени, здрави, чисто нови. Ти имаш връзки в КТМ. Нямам време да чакам. Пак ли преден калник, бе? Пак новия. Новия калник. Пак по същия начин. Че то било интересно, бе. Той катием. Като краставица. Моля го лепо. Ще го закараш на каната, ще го залепи. Ще му занесеш пластмас. Ще му занеса пластмас. Ало! Нас се забурчихме тук в една гора, не може излезна. Кажи, че си от утре контролер. Ицо вика, че от утре съм контролер. Уволнен. Приберам, не бой се. Ей, пачарос! Тук имай черева и пътека тук даже. Имай периферно така. Я виж, че е равно, бе. То като магистрала, бе. Затова съм вирвода. Или малко да наклона е така телефона, да изглежда, че има наклон. Това е магистрала, затова съм вирвода. Вирвода? И мотора е на 100 градуса. Този знак е познат за всички. За какво ми трябваше, като знам, че с GPS ще караме да си обличам якото? Аз ви казах още сутринта. Какво ти казах? Като бити Вито по тениска трябваше си. Между другото ще кажа, че тук нагоре е най-интересното. Ма близо ли? Добре, че съм вдлъги краката. В такъв случай аз бех паднал. И аз. Чапавате, защото не сте дорасли. Аз си стъпвам, че не мога да се кача.
буташ и той не ще. Снимаш ли? Естествено. Сипах си мотора, бе, да е във мамур. Какво взех траката? Бензин тече. Ти поне тънко ми, а? С 12 бона. Аз мисля, че спирам бензина, го включвам на резерва. Добре. Кайзен, тайзен. Нова гума. Та така сложим от дървото, му долу по-удобно. Монтаната, той започва работа към залесяването. Пътно строителство. Монтана, няма да заведиш при моторите, напалиш един огън и свирне на някой да донесе вода, ядене, като за една вечер и за 4 човека. И къде ще мина там 20 газ? Паличен и стъмни! Да, ще бутам. Да, ще ти помагам. А ти стига снима, бе, да изкараме тия мотори. Какво ще кача във Фейсбук? Качиш. Много я ми се качиш. И аз се качих. Знам. По-високо нем. Ако мислиш, че я не съм ял това тука, Я го набери му другия телефон да го спре това. Не знам кой му. ало, Набирай. да. Нямам копченце като тебе. Чики, чики, чик. Си замия. Чики, чики, вратка. 100 пъти може да си го газиш, си палиш. Няма който снима, ти гласа. И това. Тук е много ровко и не мога да тръгна. Да. Ама нищо. Много народ станава да има, а си ти връщам. Да знаеш. Вие постоянно си ми и връщате. Не. Аз не съм те снимал ни веднъж, ама ще те докачам. Да знаеш. Его, завявам го на клип. Нещо за BTV-то да кажеш, за Петър Наков. Петър Наков ще го видите най-скоро време, как са лакал. Ще та има. Качен. Я можеш и малко интервю да дадеш. Как възнамеряваш да се качиш догоре? Сега ще видиш. Как? Пала, газ си и горе. Сега. Не чакам Иван, понеже. Не, че съм съпричастен. Да. Сега ще видиш как. Да. Имаш и часовник. Не. Май ти трябва. Не. GSM-че. Той BTV-то ми го скри. Скри ли ти го? Да. Стълкалник, май ти му го скри на него. Случва се. Не знаеш. Какво е едно калниче? Мен ми е второ. Аз така си ги оперирам. С дръжката какво става? Къде дръжката? На 6. На 6. Работи. Работи. Всичко. Кажи върху колко дървета се качи днес. Едно. Върху едно. И връщай там какво става. Там гъмат бомби. Спирай!
Иване, там запали и е тук драго, дет съм го прекарал. Пауър! Нема гума! Пувер! Аз давах ли ти гума, скъпи? Приберем така или иначе. Мани се оттам, че Иван шминава, сви са. Чакай малко да видим. Ето и Пачароза излезна. Здравей! Как си, Саши? Добре.